Здравейте! Предлагам ви една къща в Аспровалта, район Портофино. Парцела е 205 квадрата, къщата е 75. Къщата е 75 квадрата, парцела е 205, както казах. Имаме една спалня голяма, една стая по-малка, мокро помещение, баня с тоалетна, кухня, външно барбекю, външно стълбище, покрива керамида. Горе имаме още една спалня с баня и тоалетна, плюс огромен склад под покрива. Всичкото това е склад. Цената на този имот е 125 000 евро. Благодаря.